Ще започна с една история. Преди няколко хилядолетия един предприемчив занаятчия отбелязал с знак своите грънци и така поставил началото на индустрията на марковите стоки. На следващия ден конкурентът му грънчар копирал знака и така се появили фалшивите стоки. Ясно е, че си измислям. Ама трябва да е било нещо такова. Сега към днешна дата. Първо да изясним. Печелим ли ние от технологичните джаджи или сме техни жертви? Май двете. Ама то зависи за кого става и на въпрос. Ето, например, колкото по-сложни стават технологиите, толкова измамниците по-способни да крадат интелектуална собственост и да фалшифицират стоки. И кой губи от това? Производителите, естествено. И въпреки такива технологични решения като NFC чипове, QR кодове, софтуер за проследяване, отделно дето се рони репутацията на марката, защото е ясно, че фалшивите продукти се правят с евтини материали. Ама губят и работниците. В световен мащаб изчисленията са за 2,5 милиона загубени работни места от фалшифицирането на стоки. Най-много обаче губят луксозните марки, търговците и особено тези, които продават на международните пазари. И това, което губят най-много, е доверието на хората. Така де, стана трудно да ги убедиш хората, че купуват оригинални продукти. Ей, заради това Nike спря продажби в Амазон. Да. И като ги сложим всички тези неща едно до друго, ще видим, че губи бизнеса като цяло. А какво означава бизнеса да губи като цяло? Означава, че намалява приходите и с тях благосъстоянието на всички. Моето и твоето. Това е то. Защото разберете ме, фалшифицира се всичко. И като почнем от луксозните стоки, за които стана на въпрос, часовници, парфюми, кожени разни, те до по-обикновени продукти като лекарства, играчки и козметика. То на практика всичко, което е защитено с търговска марка, може да бъде фалшифицирано. И накрая. Как остана за накрая, като е най-важно? Губим всички ние. Ние като потребители имам предвид. И то губим здравето и сигурността си. Тогава кой печели? Простия отговор е измамниците. И то само как печелят. Общо продажбите на фалшиви стоки в целия свят са между 1,7 и 4,5 трилиона долара годишно. Не съм сигурен колко нули са това. Изчислено е, че 80% от всички хора притежават фалшив продукт. То съзнателно или не. И то по международна статистика, всяка четвърта конзола за игра, всеки пети слушалки, всеки шести смартфон, всяка седма мемори карта са фалшиви. Ето за какво става на въпрос.